Хора, продължаваме тук, обаче на този етаж има сок. Тук не виждаш ли някакви сок? О! И в тази стая има сок. И в тази стая има сок. Ела съм да покажа сок. Трябва да засече. Трябва да засече. Ето сок. Мамка му копале. То много бе. Ама той е стар бе, брат. Ти си знала, защото... Стар е. Стар е. Ти ще казвати, че не е плаща, няма да активира някакъв. Дали? Да, защото ако е било активиран, той да пищялство сега. Ай, отваря мъжката на. Тя не мога да отвори вратата, после на мен ми вика. Тя заключи. Ей, йоу. Тази заключена, де те пипайте, защото си е база. Добре. Това е кожа, ще останат ръцете, отпечатъците. Но по-добре да не мишата. Опа. Ето е централната кутия за сок. Това е причина за това, не само сок. Ако има и в тази стая сок, вече сме GG. Не. О, и в тази има сок. Много да не кажа. Абе, вие знаете, че това може да е стария сок на сградата. Ти си наложа? Да, стария. Ето, мога да кажа, той не е плащал. 2010 Ето, знам, защото може да се активира наистина. 2010 година. Тази стая е заключена, обаче. Ето бушума за даската, където може да се изключи то. Ама тук ма има сок пак. И тук е главната кутия. И е чисто нов. Вие знаете ли това нещо? Я? Да, ето го сота. Ето го отгоре, светия. Уяви. Ама искам да ви даде. Я. Тръгната. Активирай.